Годината започна за мен много ползотворно. В първите работни дни на новата година направихме по моя инициатива няколко срещи, които бяха изключително ползотворни и градивни с градоначалниците на общините, за които отговарям аз и от района, от който съм избран като народен представител в Народното събрание. По моя инициатива направихме работни разговори с градоначалниците на община Хисаря, госпожа Ива Вълчева, с градоначалника на община Сопот, господин Станислав Стоенчев, на община Калояново с господин Младен Кичев, както и на община Брезово с господин Калин Калапанков. Целта на срещите беше да очертаем приоритетите с всяка една от тези общини и заедно с общи усилия на местната власт и на законодателната власт да работим за реализирането на важните проекти. Поставени бяха много важни въпроси във връзка с финансирането на проекти, които са от особена важност за всяка една от общините по националната инвестиционна програма за финансиране. Разбира се, обсъдихме и необходимостта от привличането на инвестиции във всяка една от тези общини, инвестиции, които да раздвижат местната икономика. Родиха се изключително интересни идеи за съвместни проекти, които ще помогнат за възраждането на всички тези общини, но за това и за общата ни работа по тези идеи и проекти ще ви съобщя съвсем скоро. Удовлетворен съм от това, че в лицето на всички кметове видях желание и хъс за работа и най-вече за постигане на резултати. Това, което ме зарадва много е, че с всички кметове бяхме единодушни, че изборните страсти са останали зад гърба ни и сега с общи усилия трябва да работим за хората, които са ни гласували доверие. Политиката е отговорност да работиш с хората, талант да общуваш с хората и политиката е призвание да помагаш на хората, както и способност да мислиш и да действаш с няколко хода напред. Затова аз подавам ръка на всеки кмет, на всеки общински съветник и на всеки човек от региона, за да обединим усилия и да работим. На моята страница редовно ще публикувам информация за регионалните проекти, върху които ще работим с общините, на какво ниво са и на какъв етап и докъде са достигнали. Ще очаквам обратна връзка от вас за това, което правим, както и да споделяте с мен вашите идеи за по-доброто развитие на региона.